Петрол. Енергия за хората. Гражданска отговорност за Европа. При специални условия от Евроинс. Предаването ще видите. Нов вид измама се появи на територията на град Казанлък. Извършителят е заловен благодарение на съвместната дейност на няколко областни дирекции. Полицейски автомобил беше изпочупен в Панагюрище от група момчета след направена паспортна проверка на техен приятел. Показвали случаи на измамени хора. Най-много сред тези престъпления са измамите по телефона. Само в Казанлък за последните два месеца са пострадали над 40 души. Именно тук в този град се появи още един нов начин за печелене на лесни пари. Ще имате ли възможност да ми уведрите банкнота от 5 лева? Не, не извършваме такива. Много се извинявам, в банката ще ми взема толкова комисионна. Ще ми взема комисионна, просто за услуга. Влезте в положение да не се разкарам, но там има много хора за чакане. Моля ви се за вас. Влезте в положение. Да, точно Ами през този ден бях на работа и дойде един господин, който ме помоли да му уведря пари от 3000 лева, банкноти по 5. И първоначално аз му отказах, но той започна доста чаровно да се моли. В смисъл не чаровно, ми някак си имаш чувството, че този човек не може да те излъжи и му вярваш. Се съгласих и започнах да му ги уведрява. Да, започнахме да ги броим. Направихме ги на 6 купчинки по 100 банкноти от по 5. В момента, в който аз се навеждам да извадя едрите пари, и той ги събира и ми ги дава, взимам ги, аз му давам едрите и установявам после, че парите са доста по-малко. Не се усъмнихте по никакъв начин в този човек? В първия момент абсолютно по никакъв. За колко време стана от вашето обръщане, докато установихте, че липсват пари от купчината? Ами значи обръщането просто тая няколко секунди, една минута максимално. И вече след това, 5 минути след това, установих, че парите са по-малко. Какво направихте след това? Ами след това се обадихме в полицията. На служителката бе предоставен целият снимков материал, който с който разполагаме от лицата, занимаващи се и използващи измами и въвеждащи лица в заблуждение, с който разполагахме. Тя не можа да разпознае евентуалния извършител. Проведахме работна среща с колеги от областната дирекция и с другите звена на РПИ, от които работят по линия измами, но не получихме никаква информация. След извършване на престъплението в РПУ Казанлък е постъпила информация, че на обслужваната от него територия са извършени още две измами по описания от колегата начин. Единият от случаите е служителка на частна фирма, която за съжаление по обясними причини не подаде молба в РПУ Казанлък. Другият случай е служител на бензиностанция в село Ветрен,
обслужван от РПУ Казанлък. След получаването на тези данни, в РПУ Казанлък започна сериозна работа по разкриване извършителите на престъплението и благодарение на обмена на информация, която тече между отделните областни дирекции на полицията и благодарение на един снимков материал, предоставен от колеги от друга областна дирекция, се стигна до извършителя на престъплението. Същия бе призован в РПУ Казанлък, където бе извършено процесуално следствено действие разпознание от служителката, потърпевща от данъчното подразделение. Също така и от свидетеля, който е бил и попълвал данъчната декларация в момента на измамата. Всеки застава, кой както иска, изберете си нещо. Кажете, кой ли се разпознавате и по какво? По какво го разпознахте? Еми, тръпчинката на брадата, лицето му, косата му, не беше с тази риза, но стойката е същата. Той е сигурност. Възрастта му същата ли? Да, същата възраст. Телосложението? Да, да, да. И точно така малко напред. Тялото това е човек? Сигурност. Сигурност. Добре. След като лицето беше разпознато положително и от двамата свидетели очевидци, от пострадалата и от непознатия за нея случайен свидетел, беше лицето задържано в РПУ Казанлък за срок до 24 часа с цел набавяне на необходимите документи и внасяне на искане за постоянна мярка за неотклонение задържане под стража в районен съд град Казанлък. За срокът на полицейското задържане бяха изискани нужните характеристични справки, криминалистическа справка, справка за съдебното минало на лицето, нали съдимост, от което се оказа, че лицето е осъждано многократно за измами, веднъж и за кражба. Тоест, извършената измама се оказа, че е в условията на специален рецидив повторност, което обославя и вземането от съда в последствие на най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража. Промени ли се по някакъв начин вашата работа след този случай? Доста се промени, защото бих казала, че живота ми се промени. Психически и защо не бях добре, доста бях разстроена. Постоянно се самообвинявах, как може да съм толкова глупава и да постъпя по този начин. А от друга страна, заплатата, за която работя, е доста ниска и не е малка сума 2000 лева, които трябва да върнеш веднага, още повече, че за няколко часа аз трябваше да си ги внеса пак. Да ги намеря от някъде и да ги върна. Първоначално мярката му беше взета в присъствието на служебен защитник. Вследствие той си упълномощи негов защитник. От мен и от неговия защитник му беше разяснена възможността за сключване на споразумение с районна прокуратура Казанлък или за съкратено следствие в съдебната фаза при възстановяване на сумата, която е ощетил пострадалата, 1920 лева. Лицето първоначално отричаше да е идвал изобщо в град Казанлък, но в последствие, като се запозна с събраните срещу него доказателства, се съгласи да възстанови сумата, което и направи в последствие. Сумата е изцяло възстановена на пострадалата и делото е докладвано в районна прокуратура Казанлък за съд. За измама в общия случай се предвижда до 6 години лишаване от свобода, а в неговия конкретния случай при повторност, т.е. специален рецидив, се предвижда до 10 години лишаване от свобода. Какво бихте посъветвали ваши колежки, ако изпаднат в подобна ситуация? В никакъв случай да не отряват пари. Има банки, които извършват тази услуга. И по принцип, винаги със всеки човек трябва да се подхожда със съмнение първо.
Задължително. Съветът ми към гражданите, че при попадане в подобна ситуация, да не извършват подобен род услуги, а в положение, че решат да бъдат максимално внимателни, бдителни и при най-малкото съмнение да сигнализират органите на полицията. На 31 март 2007 година бях дежурен офицер на Рейдлупа на Гюрище. По време на инструктажа, който провеждаме на автопатрулите, бях им разпоредил към 3:30 да бъдат по дискотеката, защото обикновено проблемите стават, когато затваря заведението. От дискотеката излезнаха трима младежи в явно трезво състояние. Един от тях чупи бутилка от бира. Понеже не бехме видяли точно кой е щупил, колегата се приближихме към групичката от младежи и ги попитахме кой е щупил бутилката. Един от тях си призна, каза, че е той. Колегата му поиска лична карта, документ за самоличност. Младежа отговори, че няма и ние го поканихме да дойде с нас до районното управление, да установим самоличността му. Той без да се противи, съгласи се момчето, качи се в патрулния автомобил. Качихме се и ние и в същото време от другата група младежи, с които разговаряхме преди това, един от младежите се нахвърли срещу нас. Пуснете го, това, той ми е братчет, няма да го водите никъде. Започна да се заяда с полицаите, да ги убиста, да тропа по колата, да троси. Те няколко пъти го приканвах да се качи в полицейската кола, обаче той беше агресивен и отказва се. Обяснихме му културно, че с него нямаме работа в момента, ще го заведем до районната и след 10 минути най-много ще го пуснем. Младежа, който беше с нас в автомобила. Той в първия момент видимо се съгласи и се отдръпна настрани. Аз запалих двигателя на автомобила и в същото време се чу от задната част на автомобила удар. Погледнах в огледалото за задно виждане и гледам с въпросния младеж се беше качил върху патрулния автомобил отзад. В цял раз удреше с юмрук и кръщеше по нас да го пуснем, да го не караме никъде. С колегата спряхме, изгасихме автомобила, излязохме двамата, свалихме го. Той започва да ни дърпа за униформите, да ни обижда, да ни псува. Разправията пред заведението беше близо 30 минути, доста време. И нещата се задълбочиха. Те точно това не искаха полицаите да се задълбочават. Говориха му съвсем в реда на нещата, да не прави така, да се качи в колата заедно с неговия приятел. Качихме го на задната седалка и докато се разправяме с другата част от компанията да се успокоят, че няма да има никакви проблеми, той се започва да рита всичко в автомобила. Както си стояхме до автомобила и изпращава задната лява врата. От това негово действие беше деформирана задната лява врата на автомобила, устройството за заключване на автомобил, устройството за повдигане и сваляне на стъклото, както и самото стъкло беше взяло от рамката на прозореца на вратата. След това двамата бяха доведени в сградата на РПУ-то, където продължиха със своето буйно поведение и рогатно държание спрямо дежурните полицаи. На един от задържаните дойдоха майка му и баща му, при които аз предположих, че ако разговарям с тях впоследствие и те с него, той ще престане с това негово държание. Така и направих, поканих майката и бащата в моят кабинет, разговарях с тях за всичко, което се беше случило преди това. Но това, според мен, оказа точно обратен ефект. Майка му и тя продължи да ни обижда, какви ли не ни наричаха, че ни съдат, че ни уволнат. В тази връзка беше още на момента образувано дозвание за едро хулиганство във връзка с унищожаване и повреждане, случая автомобилния патрул срещу едно от лицата. Те свършиха много добре работата и просто по-човешки казано, те изпълниха своя дълг. Искаха просто да бъдат
хем добри, хем да няма проблеми, но в същото време бяха криво разбрани. Панагюрище, град на силни мъже и на поборници. Такъв го знаем. Днес обаче силните мъже и поборниците явно са на улицата. Там, където могат да се сблъскат полицаите и да проявяват сила, която далеч не е нито човешка, нито морална. Нека си пожелаем истинската сила да бъде в ръцете на органите на реда, а не на хулигани. Тази вечер екипът патрулира с полицаите от второ РПУ в София. По маршрута забелязваме три съмнителни лица. Полицаите ги спират за рутинна проверка. Ела тук, бе, Ники! Абе, няма да издина от тиганда. Никой не те снима, спокойно, бе. Е, за какво са тия прожектори? Еми, за мога виж на паш кара, да? Значи, махни го това са. Махни го това са. Какво по-сериозно? Някото ще ви дам го със. Ясно ли де? Какво ме снима? Направи това на страна. Айде направи. Направи какво искаш. Няма, прави страна. Две минути ми спряха ваши колеги. Ами дайте имената. Аз ви се представих. Много се мърхам. Аз искам добре, ще ви запиша имената и да ви питам кой ви позволи така да ме снимат. Кой ви снимат? Нека снимат. Нека снимат. А какво е за? Нека снимат. Нека снимат. А какво е, господине? Значи, госпожите, айде вие с нас в до района. Айде, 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 не ти за камерата. Чакай. Ай, аз горе. Що си бе документът се върши? Ще си на дорайонно. Ще ни придружите, за да ви установим. Не, бе, чакаме, Малеоче. Учитвате дейности. Малеоче, чакай. Ти прилично, който това подобедуваме. Ето, установихте след направената проверка на задържаните лица. При извършването на полицейската проверка патрула установи, че две от лицата няма документи за самоличност. Същите бяха доведени в районното полицейско управление и задържани до установяване на тяхната самоличност. Видимо бяха по-възбудени, явно са употребили алкохол. Разбираме, че същата вечер се провежда проверка по питейните заведения от полицаи от второ районно и служители на икономическа полиция. Екипът ни присъстваше на една от проверките в квартал Бенковски. Има нарушения. В обекта липсват трудови договори на служители. Не са внесени осигуровки в НОИ. Освен това, не видяхме да си е платил таксата за алкохол за тази година. Се предлагат алкохолни напитки. Не установихме цигари. Продължаваме проверката. Тези нарушения се констатират от нас. Впоследствие се призовава управителя на заведението. Той в случай не е тук. И ако не предостави документи, се пишат сигнални писма до съответните служби. Заведението нямаше лица под 18 годишна възраст или такива без документи. По радиостанцията получаваме сигнал за откраднати 1000 лева от картинг писта.
Отправяме се към мястото. Правя предпоставка да си изкарам пари. Правя предпоставка на обиколка, пипам си парите, парите са ми в задния джоб. Слизам, парите просто един път пак така ми спаднаха, което вигах си картинг, аз ставам този таплик, аз да тръгам да си дам нещо, пипам парите, джоба ги няма. Обръщам се този таплик да си тръгва и просто парите ми ги няма. Разбирате, аз не се чувам. Не за него ви. Значи тук парите трябва да са на писата, не трябва, аз не виждам парите на писата. Не бе, аз му казах да потърсим парите, той да не ходи по, да не сме ходили по писата, защото може да ги намериме ние. Аз, те ще се видят, и върна момчетата, аз даже му дадах помощници. Значи, първо за да обвиниш, най-напред ги потърси, аз пак ще казвам. И му се чувствах много, защото казах, че са служебни пари. Всъщност, пристигах колко? Късно, беха на бара и всички бяха на бара. Той сам беше на пистата, с една карта, караше. И един от момчетата дойде, спря го, нали, като му изтече времето. И той почна да се разправя нещо с него и тръгва си насам. И изведнъж се сеща и вика, няма ми парите. Той се обвинява вас, че няма... Че ние сме му взели парите. До последната обиколка си бил пипнал на задния джоб и там му били парите. След това, като слезе, нали... След изтичане на времето му няма парите. Била пачка най-напред, каза 1000 лева. Не уточни, нали, банкнотите какви са. След това се оказа, че били по 100 лева. 1000 лева по 100 са 10, не е пачка. Просто много противоречие и явно били му служебни парите. А кой подаде сигнал? Той извика полицията. Докато полицаите провеждат разговори с свидетели на картинг пистата, по радиостанцията се получава сигнал за тежко пътно транспортно происшествие. Аз съм шофьор. Карал съм с 40-50 км. Ние сме с колата с лекта. Ама той се удари в колата. Ние караме по главите и те се дръпнат в скални клипи. Той ни излиза тук без светлини, без нищо. Мислите от тази пряка. Кавковите не са местни. Колата не е местна. Не е местна. А взете се само не около мотога, ако обичате. Веднага на вид долана. Отгоре си идвам, път с предимство. Съвсем леко карам. И изведнъж, въобще не видях какво става. Те излизат без светлини, без нищо. Излизат със страшна скорост. И се набиват директно в колата. От тук навъртях веднага вулана. Може да се види тук даже където съм ожулил гарнето. Ето го. Вижте тук къде съм ожулил, понеже е ниска колата. Вижда се. Ожули го. Ето тук чак се качи. Само и само да ги спаса. Страдали има ли? Няма пострадали. Момчетата са с леки наранявания. Къде са момчетата си? Може би заради реакцията, която изкарах, но... Кат дойдоха, те ще си кажат. Аз не се изчитам за виновен. Кои са пострадалите момчета? Къде са? Еми пияни ли бяха, аз не знам какви са били. Еми едното момче тук, другото си тръгна. Каза, че е няма нужда да седи. Аз викнахме линейка веднага да дойдат да ги вземат. Въобще то си тръгна момчето. Сигнала беше получен за тежко ПТП на улица 5 Могиви срещу номер 20. Значи при пристигането ни на място установихме, че е възникнало ПТП между лек автомобил Opel Astra и мотопед тип скутер. На място бе и линейката и екип на бърза помощ, които в момента преглеждаха пострадали от водач на скутера. Значи същият бе закаран в Пирогов за допълнителни прегледи. Значи ние запазваме место по изчестието до идване на екип на тежките ПТП-та към КАТ СДП. Значи при такива место по изчестие автомобилите не се мърдат от местоположението си. Получен е сигнал за възникнал скандал, при който жена е гонена от свекър си, най-вероятно от апартамента. Гонил я с нож. При отиване на място най-вероятно става въпрос за семейно бито скандал. При пристигане на място, на входната врата на блока ни очаква дъщерята на пострадалата. Оказва се, че не свекърът, а мъжът, в когото живее майката на момичето, е отправил заплахите. Ми баща ми пияне, заяжда се, понеже преди месец пак бих на полиция, той
тогава те го смириха и нямаше проблем. И напак почина пияни истории и така. На кой етаж сме? На третия етаж. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Димитров съм аз. Документи лични карти, господин, ако обичате. Стемно ли е това, което правите? Инсулиноми, да. Моля? Извинете. Значи, то ми е опаквани. Това е взаимно отношение, че ще се сажа взаимно автомобил и стане такова за пропреждение, с което в последствие, ако има пак такива семейни разправи, но сте наказателно отговорно за това. Отвивайте се на звезда. Да, благодаря. Това е по принцип системно. Тормоз? Тормоз психически най-вече. И то страшен. Заплахи с убийство, резане на глави, бутане, унижение, да не говорим. Чи обиди се сипят, нямам думи. Това ваши съпруг? Практически не живеем. На семейна начала 20 години живеем. 20 години на семейна начала. Имам две деца с мен. Удрял ли ви е преди? Само веднъж беше случен. Просто не мога да си го позволя да бъдам. Не съм от хората, които позволяват физическо насилие. Не мога да го позволя. Не знам нещо. Какво време е така? От 20 години. В пълен смисъл. Подавали ли сте жалби? Имаше две жалби. Виден още. На 20 ноември 92 година беше разбил вратата. Тогава даже съдебно някъде пазено освидетелстване. Беше ме душил, изкубала ми косата. Това беше единствен път, когато просто вратата тогава ми събори, аз не можах да се защитя. Бях бременна с малката сестричка. Това дете, ако гледате така, се сипя на пол. На пол. Той си на 50. Значи сега предстои съставяме протокол за полицейско предупреждение на господина. В последващи действия, ако има по-тежки, същият ще носи наказателна отговорност по наказателния кодекс. С това го предупреждаваме най-официално. Тази нощ бе една от многото неспокойни за полицаите от второ районно в столицата. За нас нощното дежурство приключи, но за тях то ще продължи до сутринта. Пожелаваме им лека работа и си тръгваме. Петрол. Енергия за хората.